С българско участие и атрактивен нов клас започна 20-то юбилейно издание на Рали Бреслау. Най-голямото офроуд състезание на Стария континент ще се проведе от 12 до 19 юли в Полша. Дебют в него записва трикратният участник в Рали Дакар Петър Ценков с познатия ни Opel Antara RR. Негов навигатор отново ще бъде Иван Маринов. Амбицията им е да добавят още една титла към миналогодишната си от българското издание Балкан Бреслау Рали. Двамата българи ще си пробват силите в новата категория крос-кънтри или рали рейд. За разлика от традиционната схема на Бреслау, в този клас не се предвиждат екстремни препятствия в стила на Кемъл Трофи. Конкуренцията на Ценков и Маринов е подчертано сериозна и включва дори суперзвездата от Рали Дакар Алеш Лопрайс с неговата Татра Куин 69. Феновете на офроуда ще могат да следят състезанието в реално време на официалния сайт на състезанието. За последните 20 години Бреслау, чийто организатор е българинът Александър Ковачев, се утвърди като най-популярното отворено рали в Европа. За разлика от надпревари като Дакар, за него не се изисква лиценз, а ниските такси го правят достъпно не само за професионалисти, но и за обикновени ентусиасти на офроуда. Тази година българското издание на надпреварата ще е от 20 до 27 септември. Стартът и финала ще са във Варна.